Маручо, Драго и аз бяхме на мисия, за да спасим Нова Вестроя. Обединихме силите си със съпротивата на Бакуган бойците Мира, Ейс и Барон, за да преборим Вексусите и да освободим Бакуганите. Но първо с Драго трябваше да се докажем пред най-добрия боец на съпротивата – Ейс. Сега остава да разбием трите пространствени контролера, за да спасим Бакуганите. Едва ли ще е трудно. Следваща спирка – град Алфа, Нова Вестроя. Какво ще сториш ти? На теб са всички беди. Опрям си до стена, напрегни рамена. Нощта е в теб сега. Последната борба през битката, трябва целта. Нищо забравиш, стрелка, печелиш, да, ти си Бакуган. Ха-ха! Какво мислите? Явно ти е точно по мярка. С тази униформа изглеждаш фантастично! Ха-ха! Това е точно така, приятел. Все едно е правена специално за мен. Да. Ако изглеждаш добре, ще се биеш добре. Ой, ако ще правиш комплименти наляво и надясно, няма ли и за мен? Еха, и ти си супер готин! Имам късмет, че намерихте малка униформа по мой размер. Ха! Може и да си малък, но всъщност си голяма работа, Маручо. Нека да сменим темата. Дан, не може да се биеш само с Драго. Благодаря, Мира. Хубави са, но едва ли ще ми потребват. Драго не е достатъчен. Трябва ми подкрепа, Дан. Знаеш, че сме силни, когато сме много. Какво? Сега разбрали ме? Да, така мисля. Съжалявам, Драго. Има ли Бакугани за мен? Много съжалявам, Маручо. Отнеха ми абсолютно всички пирос Бакугани в последната битка. Няма проблем, Мира. Ей, Маручо, не се тревожи за това. Ще си върнем тези пирос Бакугани следващия път, когато играя срещу Вексусите. В такъв случай ще те подкрепям там, Дан. Преди да застанем очи в очи с Вексусите, нека да потренираме усилено. И аз ще се изявя като треньор. Какво мислите? Искаш да кажеш ти да тренираш мен? Ще е забавно да се види. Само че с кого ще тренираш ти, Дан? Може да тренираме заедно. Това е като сбъдната мечта! Личният ми треньор ще бъде самият Дан! Благодаря ти, учителю! Много ти благодаря! Обещавам, няма да те разочаровам! Бакуган бойци в действие! Надъхай се! Разкажи ни още някоя история, учителю Дан. Например, за случая, когато с другите бойци сте помогнали на Драго за ядрото на вечността. Не мога да се... Остави ме, Намира! Гладен съм! Барон, време е да спреш да досаждаш. Сериозно! Опитвам се, но се чудя какво ще стане, когато ми предадеш всичките си знания и аз стана по-добър боец дори от теб. И ще бъда най-силният боец във вселената! Онези Вексуси ще се разбягват, щом ме видят! Извинявай много, Барон, но за сега най-силното нещо от теб е устата ти. Как така? Ако влагаше толкова енергия в упражненията, до сега да беше станал майстор-боец. Стига де! Как може да говориш така? Не я слушай, Барон. Справяш се наистина чудесно. Нали така, Драго? Тя има право, Дан. Добре, тогава. Предлагам да им покажем, че имаш нужните качества. И се обзалагам, че няма да мога да те победя лесно, нали? Да! Думата ти е заповед за мен! Хайде, стига, само се шегувах. Спектра, време е да се погрижим за тях. Не мислиш ли? Веднага се заемам с задачата. Къде си мислиш, че отиваш? Шадоу? Наумила си нещо и искам да знам какво е. Няма само ти да се забавляваш. Не бъди такова дете. Опитвам се да хвана съпротивата, Шадоу. О, страхотно! Искам и аз да участвам, тук ми е скучно. Защо не вземеш и мен за компания? Хайде! Щом настояваш. Барон е готов за тренировка, сър! Доста е рано, но нека да започваме! Добре, готви удар на мощ! Игрова карта заложи! Бакуган топче! Ха! Бакуган пари!
Очертава се да бъде интересно. Патака, патака, патака! Най-важното нещо, за да спечелиш битката, е да се надъхаш. Да видим какво можеш. Готови? Атака, атака, атака! Всеки път ли ще е така, когато му предстои битка? Дано не! Съжалявам, Немус. Човеците правят много странни неща. Разбирам. Бакуганът не може да носи отговорност за своя боец. Атака, атака, атака! Но все пак не съм виждал барон толкова възбуден и уверен от много отдавна. Така ли? Рано или късно той все ще разбере истината за мен. Еха, барон здраво се надъха. По-добър учител съм, отколкото смята. Атака, атака! Съжалявам, не мога да тренирам с теб. Да, надъхай се така! Ама какви ги говориш, човече? Просто не заслужавам да тренирам с човек с твоите умения и храброст, сър. Да знаеш, че каза голяма щуротия. Аз не съм достоен за теб. Съжалявам. Аз съм виновен за това, което се случи с Тигрера. Тигрера ли? Играехме срещу Спектра. Изпуснах си нервите. И после изгубих Тигрера. Нямах представа. Тогава за теб е дори още по-важно да се върнеш в играта, приятелю. Да се биеш и да спасиш Тигрера. Но ако изгубя отново, ще ми вземат Немус. Няма да го понеса. Нали знаеш, че губиш Бакугана си, когато разликата в мощността на двата Бакугана е повече от 500? Не мога да рискувам отново, Дан. Ти ще го направиш ли? Знам, че е трудно, но трябва да опиташ. Няма начин. По-скоро сам ще им дам Немус, отколкото да го изгубя в битка. Не говориш сериозно. Напротив, така че си спести мрънканията и се махнеш. Мислиш, че ще освободиш Бакуганите с подобно поведение? Не можем да си позволим да си част от съпротивата, ако просто ще капитулираш. Не си ли прекалено сурова с него, Мира? Той има нужда да си върне самоувереността. Нека се успокоим. Подобно преживяване може да разклати самочувствието на всеки. Ако Дан работи с него, барон ще стане какъвто е бил. О, хайде! Не дей така, Мира. Наясно си какво е чувството, когато загубиш Бакуган. Редно е всички да работим като отбор. Точно това имам предвид. Какво? Един отбор е толкова силен, колкото най-слабия си член. Барон? Какво мислиш, Немус? Готов ли си да рискуваш? Да, но не зависи от мен. Налага се барон сам да вземе решение, а аз трябва да се подчиня. Ние с Дан сме партньори. Винаги взимаме решенията заедно. А? Дали да не бягаме? Добро кацане! Как не те е срам? Винаги с всичко ли трябва да се шегуваш, Шадоу? Какво толкова? Майлин, Шадоу, Какво? Кои са тези? още от вексусите. Изненада! Кой ще се осмели да се бие с мен? Какво ще кажеш? Човеко! Знайте, че правите грешка. Нека започваме купона. Не ти. Искам барон да се заеме с тях. Какво? Правилно ли разбрах? Не! По-добре Дан да се справи с тях. Това е шансът ти да докажеш, че си достоен. Готов ли си да се сражаваш или ще бягаш? Мира! По-спокойно, Мира. Кажи, Ейс, не си ли съгласен, че тя не бива да притиска барон? Кажи, какво решаваш? Да играеш срещу Шадоу или да побегнеш от тук с подвита опашка? Какво ще стане, ако изгубя Немус? От теб зависи, барон. Аз съм готов винаги да се бия до теб. Така ли? Да, разбира се. Аз ти имам доверие. Добре. Тогава хайде да го направим. С този ми се струва да си губя времето. Искаш ли го, Майлин? В никакъв случай, ще ти оставя малкия. О, не дей така! Защо все аз получавам скучните битки? Ами тогава го довърши бързо. Готов ли си, дребен? Гонтлит! Удар на нож! Така, игрова карта! Заложи! Данко Санко Завър! Бакуган!
Бакуган, стани! Той вкусва страха ти! Барон, направи го. Да не се опитваш да отклониш поканата ми? Ха! Това не е много учтиво! Ето, ще те накарам да се биеш! Шок принуда! Газ, Медуза! Не! Изпусна си Бакугана! Дарбата шок принуда изтегля най-слабия Бакуган на опонента, независимо дали той иска да се бие. И това не е всичко. Понижаване. Освен това, тази дарба смъкна мощността на Хаос Медуза. О, не! Медуза, бягай! Напразно! Добре, че не му отнеха Хаос Медуза! Не можеш да стоиш там и да не правиш нищо, барон. Атакувай! Играеш така, сякаш си се предал. Игрова карта за уши! Барон, остави го на мен, моля те. Бакуган, топче! Хаос Рафълсиан! Барон, умолявам те. Дарба карта, включи! Пляскав щит сега! Щит ли? Ти май се шегуваш! Ако няма да се пиеш като възрастен, бягай от тук, момченце! Ха-ха-ха! Бакуган, топче! Бакуган, стани! Даркус, Чукозавър! Не! Той унищожи дарбата ми, само като призова Бакугана си! Забрави! Контратакувай, барон! Игрова карта, отвори! Хаос реактор! Това увеличава точките на Рафълсиан с 1000! А сега... Дарба включи! Огледална стена! Докато огледална стена е активна, Чукозавър не може да използва нито една своя дарба. Горкичкият! А също така, колкото повече се опитва да разбие огледалната стена, толкова по-голяма вреда си нанася. Какво? Добър ход! Дай му да се разбере, барон! Те се радвайте още! Бакуган, стани! Ей, не е честно! Кой говори за честност? Анкозавър ще разбие огледалната стена, нямаш късмет! Давай, Анкозавър! Ха! Дарба карта включи! Магнериум! Дарба карта включи! Смазващ ураган! Сега ще взема Рафълсия! Това е сериозна атака! Разликата в мощностите между тях е повече от 500 точки! Не пипай Рафълсиан! Дарба включи! Светливен поток! Това май ще свърши работа!